Здрасти. Впечатления? Впечатления. Ден втори. Да, ден втори. Аз обичам в принцип навича да карам и днес ми беше моето търсе много ми допадна. Много разнообразно и в дължина вече може да си прецениш силите ми. А ден първи? Ден първи ми дойде малко тежичък. Той е по-дълъг, повече качване. Повече качвания. Сериозно беше, но без проблем. Иначе с маркировката имаше ли проблем? Маркировката, където ми е трябвало и имало маркировка, ден първи можеше някъде да има напомнящи лентички просто за успокоение, но не съм имал никъде проблем с посока. И като цяло общо впечатление от мероприятието? Общо впечатление, това е едно много специално състезание за мен всяка година, така че гледам да не го пропускам. И да се надяваме да продължавате да правите такива хубави неща. Благодарим.